Снощи беше доказано, че не само абсолютната власт създава условия едно правителство да загуби всякакви граници на нормалността и правовия ред, а страхът от загубата на власт се оказа още по-силен мотиватор. Страх, който се материализира в насилие през злоупотреба с репресивния апарат на държавата. Подход присъщ само на комунисти и фашисти. Господин Митов, не е такива квалификации, моля ви. Беше извършено покушение срещу българската демокрация. Беше направен опит да бъде разрушен един от базовите консенсуси в българското общество за отказ от политическо насилие. Сред нощните обиски и арести в домовете на бившия министър-председател и хора от екипа на предишния кабинет, без съдебно разрешение, без конкретни обвинения, без присъствието на адвокат, ни превръщат страна от третия свят. Само Гестапо и НКВД биха се гордели от нощните сцени. Огромно безпокойство буди и факта, че правителството в лицето на МВР си позволи да злоупотребява с името и функциите на Европейската прокуратура. Лъжата, че вчерашният позор има нещо общо с европейските механизми и ще бъде разобличена. Доверието към България ще се занули и всяко действие на правителството ще се посреща с съмнение и подозрение. Всъщност, снощи МВР само призна лъжата, изтривайки собственото си прессъобщение само няколко часа след като го публикува. И всичко това само и само за да се смени поне за няколко дена фокусът на общественото внимание. Нивото на безпомощност и отчаяние на кабинета надминава само степента на неговото нахалство. Но да ви уведомя от сега, че среднощните обиски и арести няма да редуцират инфлацията, няма да намалят цените на основните хранителни стоки и горива, няма да заглушат призивите за оказване на военна помощ за Украина и няма да увеличат управленския капацитет на правителството. Хлябът е скъп, а зрелищата за сега безплатни. Кабинетът заложи на зрелищата без да разсъждава. А обикновено хора, които действат безразсъдно, винаги се изненадват от последствията. Защото да, никой не е над закона, но това важи и за тези, които нарушават основния закон, а именно Конституцията на Република България. Веднъж тръгнало в посока на политическата репресия и заглушаване на опозицията, за правителството има само един път. Пътят на увеличаващите се репресии. Докато накрая властта не се превърне в източник на терор за всичките си граждани и не създаде държава, в която всеки живее в страх. След като лидерът на най-голямата опозиционна партия и до вчерашен министър-председател може да бъде обект на беззаконие, то какво остава за останалите граждани, които не желаят да приемат празното самохвалство, непрекъснатото лаготане на правителството, нарушения консенсус за финансова и макроекономическа стабилност, провала с европейското финансиране, далаверите в енергетиката, феодализацията на институциите и общото усещане, че никой не носи отговорност за управлението? Това са само малка част от щетите, нанесени от правителството, без то да има ясен план и програма за управление. Страх ме е да си помисля какво ще да бъде, ако мнозинството имаше кохерентна идеология и системен подход. В навечерието на операция Барбароса Хитлер заявява: трябва само да ритнем вратата и цялата прогнила структура ще се срути. Вероятно Путин си е мислил същото в навечерието на инвазията в Украина. Вместо това обаче се случи същото като във Втората световна война. Структурата вместо да се срине, се стегна от удара и в момента надделява. Подозирам, че и вашето правителство си е казало същото за ГЕРБ на вечерието на удара по Борисов. Но и този път историята ще се повтори и те ще видят, че вместо да ни срине, този подмолен удар ще стегне и мобилизира опозицията както никога преди. Призоваваме за протест всички български граждани, които вярват в демократичните принципи и в това, че българското общество трябва да бъде единно и сплотено във времена на предизвикателства. От днес, всеки ден, парламентарната група на ГЕРБ и със всички законови средства ще работи за предизвикване на предсрочни парламентарни избори, които са последната възможност за нормализиране на политическата ситуация и изход от задънената улица, в която настоящото управление вкара България.